Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Влизането ни в еврозоната от 1 януари 2025 година се отлага. Каква е причината? Смъртоносната катастрофа в Пловдив е резултат от шофиране с около 200 км в час. От кръстовището от това дърво той няма никакво време за реакция. Той направо се ударил без спирачен път. С тази скорост оцеляването е почти невъзможно. В ход е мащабна операция по издирването на опасния престъпник във Франция. Кой е затворникът, избягал при конвоирането си? Това са късните новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Големият политически приоритет и заявките страната ни да влезе в еврозоната от януари 2025 година се отлагат. Това каза днес управителят на Българската народна банка Димитър Радев. Той обясни, че не успяваме да изпълним всичките критерии до датата на излизане на доклада за конвергенцията през юни. Радев сигнализира също, че страната ни е загубила политическия диалог с еврозоната. До края на годината банките и БНБ ще бъдат готови за приемане на еврото. Държавните институции и местната власт обаче трябва да положат още усилия според управителя на Централната банка. Очертава се поредно забавяне на приемането на еврото. Хърватска е член на еврозоната от 1 януари 2023 година, а България, за съжаление, продължава да се лута в лабиринта на политическата криза. Освен политическата нестабилност, определящ фактор за забавяне на страната по пътя към еврото и прекалено високия темп на поскъпване на стоките и услугите у нас. Ние изпълняваме всички номинални критерии за присъединяване, с изключение на този за инфлацията. Покриването на критерия за инфлация остава предизвикателство за България и за постигането му са необходими усилия, за които е говорено многократно. Докладът на Еврогрупата ще излезе през юни. До тогава България няма да се справи с показателят за инфлация, което автоматично означава, че страната ни няма да приеме еврото от 1 януари до година. Отрицателната разлика по отношение на критерия за ценова стабилност се намалява, включително и през последния месец, но се очертава да остане над изискванията на критерия към датата на предстоящата оценка. По думите на Радев, отложеното приемане на еврото ще се измерва като загуба не в милиони, а в милиарди. Управителят на БНБ също така посочи, че е необходимо да се работи активно в 4 насоки, за да се ускори процеса по приемане на единната европейска валута все пак до края на 2025 година. Първо, да се ускорят политическите връзки, които в момента са само протоколни. Второ, да се работи за фискална консолидация. Трето, да се подготвят общините и администрацията за техническите изисквания за влизане в еврозоната. И не на последно по важност място, трябва най-накрая да бъде приет закона за еврото. Поредното отлагане на приемането на еврото предизвика безпокойство и при бизнеса. Организираме тази конференция не защото България се справя добре и вече с единия крак влиза в еврозоната, а точно обратното. Защото ние дълбоко се притесняваме, че България продължава да закъснява безгранично в влизане в еврозоната. Въпреки забавянето от Министерството на икономиката не спират подготовката за приемането. Двойното обозначаване на цените в евро и лева ще започне един месец след датата за влизане в сила на решението за приемане на валутата и ще приключи една година след датата на въвеждане на еврото. Специално внимание ще бъде обърнато на търговците. Лично ви уверявам, че Комисията за защита на потребителите ще следи за спазване задълженията на търговците за правилното преизчисляване и двойното обозначаване на цените. Коректните търговци ще бъдат поощрени, като ще им бъде дадено правото да имат знак честен търговец, който ще се връчва от Комисията за защита на потребителите и неправителствените потребителски организации.
Окончателно от 1 юли пенсиите ще бъдат актуализирани с 11%. Това реши Надзорния съвет на Националния осигурителен институт. Против гласуваха само от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Прогнозите за инфлацията и ръста на осигурителния доход от края на миналата година се разминават с реалните данни. Затова експерти от НОИ са изчислили, че пенсиите трябва да бъдат осъвременени с 10, а не с 11%, както е предвидено в бюджета. Прогнозата не беше вярна и затова се стигна до това нещо. 10 според прогнозните данни също за инфлацията, така че прогноза върху прогноза предпочитаме да изпълняваме законовите разпоредби. Независимо от сметките на експертите, още вчера служебният премиер обяви. Служебният социален министър ще предложи на надзорния съвет на НОИ пенсиите да се актуализират с 11% от 1 юли. Единствено АИКБ бяха против това решение и работодателските организации, и синдикатите, и държавната квота подкрепи това предложение. От Асоциацията на индустриалния капитал обясниха, че са гласували против актуализацията на пенсиите с 11%, защото нарушава швейцарското правило. И ако ние искаме да имаме наистина пенсионна реформа, трябва да спазваме закона. В случая за нас закона се нарушава. Синдикатите са на друго мнение. Всъщност 11% е изпълняване на закона за държавния бюджет. Не може да нарушим баланса в доходите, баланса в стандартите и както стана дума и за очакванията, които са създадени, те не са създадени от нас. А докато бизнес, синдикати и правителство спорят, възрастните хора казват, че всеки процент увеличение на пенсията им е от значение. Аз имам минимална пенсия, а 35 години работа и 1% е от значение. За мен ще ме помогна да се купа вместо само хляб и мляко, нещо повече, да се купа малко месо, малко плодове. Актуализацията на пенсиите стана повод една от партиите да поиска извънредно заседание на Народното събрание. Надзорният съвет е органа, който взима решение с колко да се осъвременят пенсиите. Не считам, че е необходимо народните представители или въобще политиците в момента да влияят върху взимането на решенията на един независим орган, какъвто е Надзорният съвет на НОИ. Великденските добавки за най-бедните пенсионери няма да се отразят на актуализацията на пенсиите от 1 юли, обясни социалният министър. Подобрява се състоянието на двамата младежи, които оцеляха след тежката катастрофа в центъра на Пловдив. Пред БНТ майката на 22-годишното момиче съобщи, че днес дъщеря й е била оперирана и животът й е извън опасност. При тежки инцидент миналата нощ загинаха двама младежи, а други двама пострадаха сериозно. Днес стана ясно, че колата, с която са пътували четиримата в центъра на Пловдив преди катастрофата, се е движила със скорост между 140 и 200 км в час. Анализът за сега се прави само на база на записите на камерите за скорост в района. По информация на БНТ, разследващите са иззели от колата голямо количество флакони с райски газ, а на мястото на инцидента все още се виждат няколко балона. На този етап може да се направи предположение само за средната скорост, с която 21-годишният водач е навлязал в кръстовището. По изчисленията ни тя е около 140 км, което значи, че ако в долната част се е движил по-бавно, тук е доста увеличена скоростта, около 180 км. Според автомобилния състезател Костадин Щерев, скоростта е била още по-висока – над 200 км в час, преди автомобила да навлезе в разделителната ивица на булеварда и последователно да се блъсне в няколко дървета. Тази скорост да я развиеш, е развиваш лесно. От кръстовището от това дърво той няма никакво време за реакция. Той направо се е ударил без спирачен път. С тази скорост оцеляването е почти невъзможно. На кръстовището, през което автомобилът е преминал преди фаталния сблъсък, светофарната уредба работи само с предупредителен жълт сигнал. В случая ние имаме много голямо кръстовище. Етапите, които се образуваха след пускането на тази уредба, бяха големи. Така и не заработи този светофар, още с неговото така, издигане, изграждане не беше пуснат, което сме съгласували с КАТ и другите отговорни институции в града. Предвижда се на мястото да бъде поставена камера за скорост. В момента в града има 130 камери на 45 кръстовища, но те не отчитат скоростта. Поставяне на камери за скорост на критични места в страната планират и от МВР. Това, което аз мога да гарантирам, е доставката на 273 броя камери, които ние имаме по общо 4 поръчки. Едната е доста напреднала и се надявам, че до няколко месеца ще дойдат първите 60 и няколко камери.
Майката на пострадалата, Красимира Озунова, е обнадеждена за състоянието на дъщеря си след срещата с нея. От днес вече няма опасност за живота й. Като че ли стана чудо, има коремна операция. Мисля, че черният дроб беше засегнат и решет, но за подробности му може би в момента не мога да ви кажа. По-добре е и 22-годишният младеж, който също е изведен от интензивното отделение. Видяхме го днес, видях родителите му. Той също е в добро състояние. Доколкото знам, малко по-добре от моята дъщеря. На булеварда, където стана катастрофата, през целия ден хора оставяха цветя в памет на двамата загинали. От света. 8 загинали и още толкова в критично състояние след катастрофа на автобус с селскостопански работници в американския щат Флорида. Автобусът първо се врязал странично в пикапа, после се ударил в ограда и се преобърнал. Още не е ясно какво е довело до първоначалния удар между двете превозни средства. Инцидентът е станал на път към малка фермерска общност в Марион Каунти. В превозното средство е имало общо 53 души, 37 от пътниците са транспортирани до болници с леки наранявания. Продължава издирването на избягалия затворник в района на Руан, Франция. В ход е мащабна операция по издирването на опасния престъпник и въоръжената група, която го освободи. Двама надзиратели бяха убити, а трима тежко ранени, след като въоръжени мъже нападнаха микробус, в който бил превозван затворникът. Той и помощниците му са успели да избягат. Беше като филм. Домина свидетел заснел с телефона си тежкия инцидент. Около 9 сутринта на пункт за плащане на пътни такси край Инкървил, Нормандия. Двама маскирани мъже нападат затворнически микробус. Джипът им се врязва в него, а мъжете откриват стрелба с пушки. При планираната засада е изведен затворник, който е бил транспортиран от съда към Руан, където е излежавал присъдата си. Идентифициран е като Мохамед Амра, роден през 1994 година, обвинен в грабеж и отвличане, завършило със смърт. Според френските власти, той е дилър на наркотици, спря кормухата. В ход е мащабна операция по издирването на Амра и помагачите му. Министърът на правосъдието посети затвора край Руан. Администрацията на затвора, с чийто персонал току-що се срещнах, за да разбера какво се случва, е в траур. Страната ни е в траур. Последните смъртни случаи в нашата затворническа администрация са от 1992 година. Скоро ще пътувам до Каен, за да се срещна с семействата на загиналите. Френският парламент почета с минута мълчание паметта на загиналите. Премиерът Габриел Атал беше категоричен, че извършителите ще бъдат открити и подведени под отговорност. Задействане специалния план, предвиден за подобни случаи. Няма да пожалим никакви усилия. Те ще бъдат открити и, уверявам ви, ще си платят. Дължим го на жертвите. Дължим го на всички заети в системата на затворите. Дължим го на френския народ. Дръзката атака е извършена на фона на нарастващото насилие в Европа, свързано с разпространението на наркотици. С бой в заседателната зала и арести по улиците, парламентът на Грузия окончателно одобри спорния закон за чуждестранните агенти. Нареченият от противниците му руски закон ще задължи организациите, които получават над 20% от финансирането си от чужбина, да се регистрират като чуждестранни агенти. От Еврокомисията предупредиха Грузия, която през декември миналата година получи статут на кандидат за Евросъюза, че спорният закон може да й попречи по пътя към членство. Продължаващите вече месеца протести днес ескалираха. С блъсъци между полицията и демонстранти на входа на грузинския парламент. И бой между депутатите. Така в Грузия приеха на трето четене закона за чуждестранните агенти. 84 от депутатите в 150 местния парламент гласуваха за. Ако закона влезе в сила, всички неправителствени и медийни организации, които получават повече от 20% от финансирането си от чужбина, ще трябва да се регистрират като работещи в интерес на чуждестранни сили. Министерството на правосъдието ще има право да ги следи, а организациите ще бъдат задължени да разкриват поверителна информация. В противен случай ги очаква глоба в размер на $9400.
Ще намалим разделението, което умишлено ни се насажда отвън. Ако бъде принудена да прави неоправдани компромиси и загуби суверенитета си, Грузия лесно ще последва съдбата на Украйна, както ни заплашиха през изминалите дни западни политици. Никой извън страната ни не може да ни попречи да защитим своите национални интереси. Близо месец по улиците на Тбилиси не стихват протестите. Наричат го руския закон и допълват, че се страхуват от това да не им бъдат отнети основни права и свободи. Според демонстрантите, новия закон ще позволи на управляващите да заглушат гласа на опозицията. Тук съм за да се боря за свободата си, да се боря за правото си да стана част от Европейския съюз. Ние сме от поколението, което няма да позволи на правителството да прокарва руски закони и у нас. Не искаме да ни наричат агенти, искаме да бъдем европейци. От Европейската комисия предупредиха Грузия, че закона е заплаха за стремежите и към приемане в Съюза. През декември страната получи статут на кандидат, но за Брюксел противоречивата наредба е голямо препятствие пред европейската перспектива на Тбилиси. Днес от Вътрешното министерство обявиха протестите за незаконни и арестуваха десетки демонстранти. Ще бъдем тук всеки ден, ще блокираме града, хората няма да ходят на работа. Държавата не може да функционира нормално, ако всички ние решим да останем по улиците, вместо да работим. Президента Саломе Зурабишвили, която е яростен противник на премиера, обяви, че ще наложи вето. Управляващата партия Грузинска мечта обаче има мнозинство в парламента и се очаква закона скоро да влезе в сила. Американският държавен секретар Антони Блинкен заяви в Киев, че разрушеното от руския лидер Владимир Путин в Украйна трябва да бъде възстановено с руски пари. Съединените американски щати ще работят с партньорите си от G7 за използване на замръзените руски активи в полза на Украйна. Блинкен посочи, че новият украински закон за военна мобилизация е суров, но необходим. Вашингтон ще продължи да подкрепя Украйна, докато нейната сигурност не бъде гарантирана, обеща държавният секретар. Част от новата американска помощ вече е в Украйна. На път са още доставки, които ще внесат промяна, отбеляза Блинкен. Блинкен направи необявено посещение в Киев на фона на руското настъпление на нов фронт, северно от Харков. Пръщаме се у нас. Отново цветни бюлетини за изборите. Заради вота 2 в 1 бюлетините за Народно събрание и за Европейски парламент ще са в различни цветове. За Народно събрание ще са с зелено на гърба и отпред, а за Европейски парламент с синя лента на гърба и сини отпред. В 50-сантиметровите бюлетини са събрани регистрираните и за двата вота 30 партии и коалиции. За изборите само за национален парламент участва една коалиция повече. За да правят разлика, избирателите, освен различен цвят на гърба, ще видят и че номерата и участниците също са изписани с различен цвят. Когато са насрочени два вида избори на един и същи ден, изискването на изборния кодекс е на гърба на бюлетините полиграфическата защита да бъде в различен цвят. И още едно важно уточнение. На предишните избори имаше много невалидни бюлетини, защото масово избирателите гласуваха само в полето за преференции. Ако се гласува само в кръгчетата, това прави гласът недействителен. Машинната бюлетина ще се зарежда в две страници. На началния екран имаме три опции – да гласуваме и за двата вида избори – само за национален или само за Европейски парламент. Ако гласуваме и за двата вида, първо се визуализира бюлетината за Народно събрание, а после и за Европарламента. Отново има опция за преглед и промяна на гласа. Уточнението от страна на Централната избирателна комисия е, че не трябва да дърпаме, не трябва да бързаме, ами трябва да извадим и двете машинни бюлетини. И още 6114 са кандидатите за народни представители, а желаещите да станат евродепутати са 418 души. 334-ма са се провали в двете листи. До изборите остават 26 дни и от ЦИК отново призоваха да не се всява паника. Журналистът Иван Гарелов представи документалната си книга «Гнездото на омразата» в Централния военен клуб. В нея той разказва истории от първо лице за конфликта в Близкия изток. В работата си Иван Гарелов е отразявал военни действия, бунтове и сам казва, че търсил истината, която се крие зад конфликта. Гостите на премиерата на книгата имаха възможността да чуят позицията на журналиста за напрежението в Близкия изток. Видях, че има един народ без земя. В действителност без държава, защото земя има. На нея живеят два народа и съдбата им е да живеят заедно един ден. Те имат едно слънце и една земя. Тази книга
с това добро чувство да бъдем, да помогнат на наши хора да бъдат справедливи, да знаят и да изграждат своето мнение на базата на достоверна информация, която аз съм и добил с очите си. Художничката Силвия Шопова представи изложбата «Зад червената линия». Картините й показват ужаса на войната и разрушението, което оставя тя след себе си. Между войната и мира. Това олицетворяват картините на Силвия Шопова. Идеята за изложбата дойде от една част от моето минало. Тя е свързана с моите баба и дядо. Ако се върне мъничко в 43-44 година в София и големите бомбардировки, които наистина имаха унищожителна сила. Силвия разказва, че историите за онова страшно време са останали с нея и до днес. Като един творец реших да изява отношение към разрушителната сила на войната, която наистина е пагубна за човека. Макар че в моите картини не присъства човекът, нямах сили да изобраза. Освен творец, Силвия е и преподавател по изобразително изкуство. Тя твори с децата. Когато ми изпрати паното, което беше плаката, бях много вдъхновена. Толкова бях развълнувана, че створих нещо подарък за нея. Тънка червена линия. Черен мрак и гробна тишина. Ужас, сълзи, облак, пустота. Шесте картини от изложбата поставят човека между червените линии на войната и мира. В Казанлък избраха новата царица Роза. Неделина Неделчева е 56-та победителка в традиционния конкурс. Нейни подгласнички станаха Елена Николаева и Мириам Григорова. Изборът измежду 24 казанлъжки абитуриентки беше направен по време на конкурс спектакъл под мотото «Казанлък ви обича». Победителката получи право на участие в конкурса «Мис България». Лентата поставя бригаден генерал. Цялата красота, цялата сила. С тези красиви кадри се разделяме. Още новини ще открите на сайта ни banetenews.bg. Хубава нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.